силно и нежно зелено море, сплело чудеса и легенди. С гласа на Каба-Гайди и песни звънко говори Родопа планина. Изненадва, пленява и винаги запазва по някоя от тайните си. Разкрива ни по нещичко, пестеливо, уверена в себе си, като богиня. Между нежните игънки откриваме чудна детелина, бяла с 4 листа. Град Девин. Символът на щастието с древна магия е орисал този край. Докосва ни хармонията между човека и природата. Пристигаме в навечерието на празник Гергьовден, празник на сила и воля на истинските мъже и истинските битки. Посрещат ни щедро, както родопчани умеят. И заръчват: утре е Гергьовден, да станете преди изгрев да си налеете изворна вода. Добро утро! Добро утро! С гордост ни водят до барутеното изворче. Дошли са хора отблизо и далеч. Тук пазят традицията и вярват на планината. Има и легенда. Ще ви разкажат с радост. Ама венеци направи. Нали и за кръста трябва да? И за кръста, и за главата, и за ръцете. До година пак ще дойдете. С усмивка ни подканиха водица да си налеем. Върбови венци изплетоха и с 4-листни детелини ни дариха, като неизречена на глас молитва. Изпълнени с чудодейната сила на този стар ритуал, поехме към параклиса на Свети Георги. Сгушен е в подножието на странна скала. Някои викат Богородичният камък, други – Моратовият. Трети казват, че по залез на нея се вижда Христовият образ. На бедните родопски песни и Каба-Гайди никой не може да устои. Сърцето заиграва, краката сами те повещат. Атмосферата на празника те поглъща. Завъртате древната, непонятна, непреодолима сила на хорото. Да запалим по свещичка и мечтата за сбъднато желание. Ако ви поръсят със светена вода и получите благословия, помисленото ще се случи. Но ние поемаме. За нас приказката едва започва. Няма търпение да ни покажат една от забележителностите на общината – Девинския каньон. Райско кътче. Водата звучно приглася на детския смях и сякаш казва: я ги водете нагоре тез градски чеда, че да видят и те, що е природа и свеж планински въздух. Всеки има право на минутите щастие, които сливането с Родопа подарява. Човекът тук се е намесил за добро. Неговата ръка е възстановила укачените мостове. Застанете на някой от тях. Преживяването извисява и пречиства. Миг, който очите се опитват да погълнат, а сърцето да съхрани. Пътеката води нагоре към местността Лъката, а оттам планинарите имат избор – да поемат към Станилово бърдо и да открият старото тракийско светилище, или към Кемеровия мост, останал още от римско време. Хората, реката, дърветата, тревичките, цветята, животните. Всичко е едно.
почти божествено цяло. Нечи очи ви гледат. Спотени в хръсталака, животните надичат с любопитство. За да ни се мернат, и ние се скрихме в листака като тях. Дълго чакахме безмълвно. Искахме да уловим мига, да зърнем някоя нископланинска дива коза или муфлон, а може би благороден елен, лопатар или малка сърничка. Ако ви достига търпението за фотосафари, сте добре дошли. И ако ловът ви е по сърце, също. Кажете на домакините. Те знаят къде и кога да ви заведат. Умеят да четат знаците на планината, да разбират гласа им. Има и други животни, дружелюбни и послушни. Това е техният свят и те ви го показват с гордост. С такива приятели и с опитните водачи да обикаляш тук. Конната ни база предлага обучение за начинаещи ездачи. Също така предлагаме еднодневни маршрути из околностите на Девин, както и почасова езда. Също така базата ни е много добър изходен пункт за много интересни маршрути. Предлагаме двудневни, тридневни, свързваме ги тук с Борино, Хижа, Орфей, до Кемеровия мост. Също така 4-дневни, 5-дневни, стигаме чак до Гела. Като минаваме през Тригливското езеро, Ягодинската пещера, Буйново покрай границата. Правим биваци с палатков лагер, зависимост. Винаги се съобразяваме с искането на клиента. Много обичам да яздя, тъй като това е един много хубав спорт и един от любимите ми. Планината е много красива, града, природата и е несравнимо. Просто е голямо удоволствие. Освен това в конната ни база имаме малко езеро, в което има шарани, каракуди. За тези, които не яздят, най-вече децата, предпочитат риболова. И това, което се ловят, го слагаме на скарата. Къщите са наредени като гиздави красавици в амфитеатър. Весело и грижовно гледат какво се случва. Започнало в незапомнени времена, тук пиесата на живота продължава с някакъв свой ритъм. Времето има различна стойност. Дребното само отича, като измито от чудодейната сила на Родопска река. Остава вечното, за онзи, който се умее да научи от местните хора как да постига хармонията. Заселилите се тук в древни времена са ни направили подарък. Открили са вечната приказка и може би са вярвали, че поколенията ще го оценят и запазят. Обичам си града, обичам да ходя на екскурзия, обичам да се разхождам, всичко. В Девинско се идва като на гости в приятелски дом. Няма опасност да останеш без подслон. Искаш лукс, имаш го. Предпочиташ по-простичкият бит, избираш си. Грижата и вниманието на хората тук са искрени. Внушават усещане за свое пространство, за уют и сигурност. Това, което понякога и у дома не можеш да имаш. Чудесата продължават да се случват, но имат и модерен вариант. В спа-центровете човек попада на щатни магьосници. Забравя всякакви проблеми и грижи. Само кажете какво искате, те са като джиновете от бутилката. Могат всичко. Че къде друга да има над 10 вида минерални води, всяка с различен състав и свойства. Как няма да идват от цял свят хора? Нали лековите е всяка капка? Нали за толкова болешки и традицията и лекарите казват едно – помага.
Даденото от Бога извисява душата. За тялото ще се погрижат хората. И докато релаксирате, вашите домакини ви приготвят вкусна изненада. Прословутият девински пататник и родопски боб. Задължително се консумират в добра компания и подходяща обстановка. А ако засвири майстор на каба гайда, един майстор първо трябва да се научи да свири, тогава да може да прави гайди. И за правенето много е важно да има качествен материал. Сам си търся това, където някое старо дърво се отсече, след това се фасонира, суши се, може да минат и 2-3 години, за да ферментира хубаво едно дърво, за да стане качествена изработката после и да може хубаво да свири. Не е лесно. Гайдата е един много сложен инструмент, защото първо трябва да се направи, да има външен вид, а след това му се дава душата. Това е много по-важно за една гайда, отколкото външната изработка. Не знам кой е измислил гайдата, но за нас, родопчани, гайдата е един основен музикален инструмент. В кръвта си ние тя се, както е широка планината, широка е душата на родопчанина и така си битува от векове наред, както има свят, де се казва. Ходим с мама и татко на екскурзии, след това, като се върнем, рисувам понякога това, което сме видели. Хубаво е един художник да може да рисува всичко. Обичам да рисувам и като порасна искам да стана дизайнер на дрехи. Смятам, че много от тези деца, поне на 3-4, възлагам надежди да станат бъдещи художници. Когато бях малка, майката чеше и аз много често сядах до нея да й помагам. Когато една девойка тъче, тя и пее, защото влага в нея любов, красота. Трябва да запазим тези български неща за едното поколение и с тях искаме да покажем, че в Родопите се тъче нещо много красиво, хубаво, което да радва окото, душата. Девинският край е сплел история от незапомнени времена. Бабените черги изглеждат по-познати. Вплетените в шевиците шарки също разказват приказки. За любов, за юнаци и войводи, за змейове и хали. Виждаш как са живели някога. Представяш си как са мелили зърно с хромела, чудиш се как се е съхранило това овъглено жито, от какво ли са пазили амулетите и как ли са се молили на идолите.